Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа, покажа, включително с инструменти, с звук, с така впечатляващи хватки, как се прави и за какво се използва диоферментирало ултражило кисело мляко. В случая от зелена соя едамаме. В момента нямам накиснато едамаме. Може да проверите сами в интернет какво е и повечето неща, които ги говоря, направете си малко записки, проверете как са. Иначе рискувам да се простря в прекалено дълго видео. И така, тръгвам да правя един от най-известните си кремове, известни в средите на моите фенови почитатели, тези, които много дълго време са го използвали. 11-та версия сега предстои на Halloween крема, който се базира на млечно-кисели бактерии, на заквасени масла и на захари, които идват от сезонната тиква. Оттам е и това наименование Хелоуин, само че Хелоуин това е един доста неприятен празник, затова по-скоро го наричам Хелоу от здравей. Така, заквасих диоферментация, ето как изглежда. Това е доста по-спокоен вариант на киселото мляко. Не знам дали виждате, кисело мляко, в което захарите идват от тиквата, предварително е пасирана, сварена тиква. Ето как става. Тя се оттаява на дъното, млякото има така хубав резлив вкус, пехато му е нисичко, идеално е за консумация. Така, този пробиотик винаги съм използвал основно него. Ето Flora 21, един от най-качествените с най-висок рейтинг от Amazon Германия може да поръчите. Съдържа всички така качествени полезни бактерии, които науката така е открила. Само че науката е много далеч от живота, а живота е именно такъв. Живота е нещо различно. Така, това мляко до 5-я час беше перфектно и не беше се разцепило. Това е вече преферментация. Тук се отделя една сирена маса. Това става за сирене, може се го прецедите, а отдолу следят млечно-кислите бактерии. Сурватката е изключително мощна, активна. Тя е подходяща за много козметични продукти, за почистване на кожата, екземи, гъбички, лиши, изправя се с тях и различни форми на дисбактериоза. Много бързо тази течност възстановява и кожата, примерно окислена кожа, сбърчкана, с петна, когато е побеляла коса и така нататък. Така, вижте колко са мощни тези ферментации. Момент да видим. Това вече съм го отварял и се е надишало. Вижте как изглежда тази сирена маса. Аромат е много, много добър. Докато правя тези млека, как да го нарека това, това са по-скоро не толкова за консумация, тъй като много трудно се изпълняват. Няма хора платежоспособни, които да оценят този труд. Тази иновация. Затова за никакви пари на света няма как да ги вземете, да ги купите от някъде. Може да заповядате моите класове да ме научат. Така, това са козметични варианти млека, ултра-дива ферментация. Това, откъде идва дивата ферментация? Момент да отворя този, мисля, че тук нещата сравнително добре се виждат. Ето билките, които съм сложил, значи мурсалски чай, лактоферментирала куприва, която е основният стартер, мента има и още 2-3 билки. Оттам идват ферментите, тъй като в тях има дрожди, освен млечно-кисели бактерии, се получава тази газировка. Сега, това мляко, когато се прецеди, от тези растителни субстанции, то може да се използва за кваска. За кваска може да вземем тук. След един-два пъти, когато в млечната среда се намножат вече само млечно-кисели бактерии, дрожди отпаднат, тъй като тази среда не е подходяща за тях, ще се получи такава структура. Само че тази структура, тъй като това са синтетично добити и замразени след това лиофилизирани бактерии, и то не регионални от някъде другаде, в Германия, най-вероятно в Индия са правени, определено там се поручват пробиотичните пракчета, след като бъдат замразени, те нямат тази сила, това въздействие, тази мощ, която може да регенерира нашето тяло и да да даде турбо, да даде допинг на нашата имунна система. Слабички са и освен това те живеят на две поколения, след това не могат да се размножават. Общо взето това са ялови. Да, качествени са, добри са, супер са, много широк спектър, далеч
20 пъти по-голям, отколкото в нашото кисело мляко, което има един лактобацилус булгарикус, но тук вече имаме милиарди щамове, диви, уравновесени, и това е традицията, която винаги човечеството е правило такива кисели млека по този начин, а не чрез прахчета от магазина. Баба ви цял живот, нали, не е купувала от Германия закваски за 30 евро, нали? Защото е скъпо удоволствието, едно време няма от DHL, куриери и така нататък. Така, ето как изглежда това мляко. Все още има балончета вътре, това са дрождите, които ги има. Нали? Когато няколко пъти намножите, разпространите тази закваска, тогава ще се изчистят дрождите и ще останат само млечнокислите бактерии. И на практика една такава закваска е много по-жива, много по... Не е само 20 неща, а са поне няколко хиляди млечнокиселите, които ще останат. С различни свойства, различни полезности, регионални са наши, родопския край от съзети билките. И ползите са много големи. Сега, ако не беше сложена тиква, тази ферментация ще да бъде по... Как да го кажа? По... Не толкова буйна. Варена тиква в мляко. Така се прави смес, след това се добавят тези стартери. И се изчака да ферментира. Така, тази кофичка я ползвах, защото бяха доста буйни ферментации, когато ги отварях направо шуптеше. В момента нещата са се успокоили. Така, тиквата използвам в този хеловин крем и по друг начин. Ето това е начинът. Това е смес, която е с лактолимонада. Лактолимонада, момент. Всъщност или лактолимонада, или риджовелак ползвате. Виждате, на дъното има бяла утайка. Това са млечнокиселите бактерии. Всъщност бутилката беше легнала и затова те са се утаили по тази стена. Ето как изглежда. С нея заквасвате. Тук е настъргана сурова тиква. Тя се използва за друг етап на правенето на хеловин крема. Значи има кисело мляко с варена, от него се взема млечнокиселите бактерии, и отделно има сурова, с която заквасваме маслените структури. Защо е така? Има два етапа, едната варена, другата сурова. Сложно е за обяснение. Обикновено става с интуиция. Вече 6-та година и правя тези неща, и интуицията ми показва, че така нещата стават най-добре. Сега, докъде е стигнала с ферментацията тази смес? Мисля, че някъде вече е на границата, може би. Така да поставим тук. 4,3 може би ще отиде. Когато падне под 4, тогава вече може да с нея да заквася маслата, които ще използвам. Да ги дозакваса, тъй като те предварително са заквасени. Така, трудно ще ми е да стигна до тази сурватка, да ви покажа какво. Така, малко ви напуснах сега. Взимам една чаша с вода, за да мога да измия уреда, и една колбичка от Източна Германия, от Гедерето лабораторен уред. Така, измивам уреда, оставям настрани, трябва да шупне това нещо, може да го използвате и за кваска, и за хляб, става много хубав хляб по този начин, и за много други неща, които искате за квасите. Правили сме и тиквена лимонада, която зрее като тиква по-нататък, но отново сравнително малко са ценителите на тези живи неща и отнема изключително много време това нещо да бъде направено, затова сме се фокусирали върху по-базови неща. Но скоро мисля да пусна една серия с така лечебни и козметични кисели млека, които могат да бъдат използвани при различни видови болести, дисбактериоза и за кожни проблеми, кожна регенерация. Това е много мощна структура, която стига стойностите на кефира. Така че едно такова кисело мляко по такъв начин ферментирало, може да достигне
стойности на кефира като, като мощ. Така. Това е суроватката. Тази суроватка, с нея може да направите уникална лактолимонада или бозата за квасите. Нека да да видим каква стойност тук имаме на на пехато. Стойността в случая и още не се установила достатъчно надолу, но мисля, че някъде би трябвало 4,5 да достигне 4,4-4,5. Така, още малко трябва да се остави на открито тази закваска да доозрее и след това млечно-киселите ферменти, когато се отгледат, тогава киселеността ще падне надолу. Това нещо, когато бъде поставено в един крем, имайте предвид, че кремовите те дозряват с времето и стават по-кисели. Освен това, те преминават още поне през 30 часа инфрачервена инкубация, инкубатор, инфрачервена ги поставям и там продължават да дозряват. Така, трудно ще стане, но може да видим сега каква е тенденцията за ОРП метър, защото стойностите на ОРП са най-важните, когато говорим за суровина за регенерация. Вижте как, не знам дали виждате, но стойностите много ударно, много мощно отиват към минус, вече минус 103, започна от плюс 20 и продължава да пада, да пада, минус 117, минус 122 и така, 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 така. Надявам се, че се вижда. Минус 159. Така че това е изключително силна, мощна структура за регенерация. Много диви бактерии. Така, няма да ви показвам в това мляко как е, но тук достига до минус 150, минус 160 оптималното и след това деградира, защото тези бактерии, ви казахте, не могат да се размножават, те са ялови и постепенно пада неговата редукционна, т.е. обратната на окислителна мощ. Т.е. антиоксидиращи свойства търсени, тези антиоксидиращи свойства се измерват чрез оксиредокс потенциал метър, който измерва нивото, състоянието на кислорода в течността, в храната, дали действа окисляващо, т.е. умъртвяващо, или обратното, регенериращо и подмладяващо. Така, оставам уреде, този уред специално да тази киселина, до която той се е добрал с ниско pH, трябва да бъде неутрализирана, трябва да се добавя малко содичка, и за да не се окисля уреда и да не купувате нов, а цената на един такъв е над 100 евро, това е някъде около 80. Така, мисля да ви направя едно обобщение, защо е направено всичко така, защо е направено толкова сложно, защото живота е много сложен, защото живеем в едни много интересни времена, в които ни обработват с химически средства, дали във вид на химтрелс, с електромагнитни, микровълнови лъчения, някои твърдят, че има харп, 5G клетките със сигурност и 4G клетките също доста изпържват атмосферата. Това се лечи по окисление, озонирания въздух, изсушения въздух, различните проблеми, свързани с кожата, лошия сън, който така го усещаме, депресивните състояния, паникатаките, непонятните образи по кожата, акнетата, всъщност акнета няма, това е нещо друго, тялото се опитва да самопочисти, афтите и различните вирусни образования по кожата, които не са обичайни, не са нормални, които по този начин много бързо са, ето с тази суроватка, много бързо това нещо се поправя, включително и в устата има доста сериозна форма на дисбактериоза, най-вече заради флуорида, пастия, зъби и други така наречени хигиенни средства за подобряване на оралната микрофлора, всъщност те я разрушават, те не подобряват, след това зъбите започват да деградират, емайла се напуква и тези мини бактериални наноработчета, които поправят всичко, всъщност всеки ден човек с минието на зъбите, с алкална хигиена, флуориди и други щуроти ги убива, убива, убива и те се опитват да се възстановят и след това пак биват убивани. Спирта, алкохола също убиват тези неща, окисленото кафе, много от напитките, които консумираме, водата, която консумираме, тя е плюс 160, плюс 200 бутилираната, тя също убива микрофлората, защото тя е ултра окислена.
Но ако създадем една правилна микрофлора, нещата се поправят. Достатъчно е, жабуркате само с част от тази суроватка. Сутрин, след измиване на зъби, няма нужда от флуоридни пасти, може само с мека четка да го направите, след това да го оберете по този начин. Ако искате амбразив, ползвайте глина. Глината в така суроватка се събужда. Това е основният принцип на крема ми, всъщност по-скоро на паста за зъби, която правя. И така вече има стойност минус 300. Виждате ли, минус 300, даже до минус 400 ще достигне. Това го може единствено дивата ферментация. В момента надхвърляме стойностите, всъщност достигаме стойности и може би ще ги надхвърлям на кефира. Кефира, който идва от автентична, оригинална кефирена или някой наричат тибетска гъва. И по такъв начин изцяло контролираме процеса. Защото кефира също е чужда биологична тъкан. Никой не може да каже откъде е взета. Дали от различни израстъци образования в стомаха на кобили, както нали, се предполага, или от някъде другаде. Всъщност тя не е гъба, е по-скоро бактериална дрождева структура. Тук също има симбиоза на бактерии и дрожди. Ами, това от мен, приятели. Обясних ви тиквата, как участва, защо участва. Самия крем Хелоуин или мехлем, както искате го наричате, е изцяло лечебен, добавям и различни аромати в него. Един от най-силните, има най-много подобрения и версии. Тази 11-та, всичко тук ще бъде изцяло с дива ферментация и много-много качествени суровини. Предишни пъти е бил на основата на такива пробиотици. Да, върши отлична, перфектна работа, но в тези тежки времена на химически така в кавички подобрения на атмосферата, на електромагнитни лъчения, на необясними електромагнитни аномалии, свързани с Земята, значи може да проверите шума на чистота, за какво става въпрос. В такива времена само дивите бактерии могат да не донесат полза. Много бързо, само да вбъкна за тези, които много обичат да измерват и да ръчкат своите ОРП метри навсякъде, виждате колко бързо се установи стойността в суроватка. Затова кисело мляко не се измерва пряко в него, а само от суроватката. Тогава нещата много бързо стават. Сега, динамиката, както я виждам, ще бъде минус 300 до минус 340, минус 350, защото в момента нещата почти се забавиха. Броите 30 секунди и ако няма промяна нагоре-надолу, това е вашата стойност. Какво да ви кажа още? Ако имате различни въпроси, те ще изникнат. Ако искате да направите нещо подобно, сами трудно ще ви. Това е плод на, казах ви, 5 години измерване, микроскопи. Значи това нещо се вижда в динамика с микроскопа. Следи се за колко време се закласва, на каква температура, как се правят едни таблици на всеки половин час, как се променя динамиката на pH-то, на ОРП-то, на захарите, защото тук има захари, тук даже има прекалено много захари, затова дрождите изсвършат нагоре. Между другото е много интересно. Ще бъде много интересно да видим каква захарност има тази структура. Това е рефрактометър по БРИКС. Така. 2,5. Не знам дали ще може да се види. Трудно може да се види според мене. На камерата. Тя също си има някакъв интелект, но частично може би се вижда, че някъде близко до нулата. 2,5 за храността. Т.е. захарите от тиквата са много бързо изярени, затова се е получило такъв буен процес. В момента изкарах уреда, той бързо се върна до старото положение. И това е. Приятели, бъдете здрави. Всички неща, които ви показвам, може да ги реализирате сами. Може по трудния начин, чрез опит, грешка. По-лесен начин да предлагам. Може да се явите в моите класове, обучения. Всеки път те са различни. Там някои хора гледат първо ниво, второ ниво. Повечето не са за нулево даже. Много се надявам, че когато гледате мои видеа, четете мои материали, тогава нулевото ниво някакси, нулевото ниво е примерно обикновено кисело мляко и дива ферментация на трошия кисело зеле. Това е най-нулевото ниво, ако това човек не може да го прави, след това ще му бъде много трудно. Работата в екип е нещо много хубаво, но някои хора са доста по-подготвени от други, затова
трудно стават нещата, но факта, че гледате това видео, факта, че се интересувате от тези неща, факта, че много от вас ползват вече такава козметика и тут абсолютно са забравили за всякаква друга, означава, че има голям прогрес. Все повече хора се събуждат, виждат, че всичко е лъжа около нас, маските, вируси, медицината цялата, фармацевтиката, официалната химическа козметика, всичко всеки знае, че е лъжа. Лъжа е политиката, и демокрацията, и историята, и географията, и физиката, и химията, и какво ли още не. Това е истината. Истината може да бъде усетена, може да бъде померисана, може да избухне буркана, може да бъде измерена с ето тези инструменти. С едното измерваме водорода, с другото измерваме кислорода. Ето. Ако някой иска по-нататък, хваща микроскопа и с него също вижда какво се получава. Защото живота е и Вселената ни обетна не само в големина, а и в безкрайно малки частици, от които ние сме съставени. И ние сме съставени от много безкрайно малки частици. Атомите не са най-малките, нито бактериите са най-малките живи частици. Те със сигурност бактериите си имат собствени бактерии, които ги поддържат и така до безкрай. И обратното, ние също сме едни бактерийки на гърба на плоското нещо, може би, върху което населяваме и все повече ставаме болестотворни бактерии и природата по някое време ще реши да се рестартира и да се очисти от нас, за да завъди друга микрофлора. Ние сме просто едни бактерийки върху нашата твърд или нашата планета, планета означава плоскост, която организира, може би, други бактерии върху други плоскости и така до безкрай. Безкрай в големина, в широчина, в дълбочина и така нататък. Минус 343. Динамиката почти е спряла, но т.е. отиваме до минус 350. Така, бъдете здрави, опитайте тези неща, участвайте в нашите групи, ако случайно някой ви е добри, заповядайте нашите тайни партията, защото тайни са, защото има защо. И така. Чао, приятели!